Здравейте, уважаеми зрители! Днес до обяд повече слънце ще има над западната половина от страната, но до вечерта почти навсякъде ще се заоблачи. Валежи обаче са малко вероятни. Ще духа слаб, в източна България умерен източен вятър. Дневните температури ще се понижат и максималните ще са от 10 градуса в североизточните райони до около 19 в крайните югозападни. В планините от западна България преди обяд ще преобладава слънчево време, но до края на деня и там ще се заоблачи, ще се задържи почти без валежи, ще духа слаб вятър от юг-юго-запад. В петък ще има временни разкъсвания и намаление на облачността, а на отделни места ще превали слаб дъжд. Дневните температури ще се понижат, но ще се задържи топло за периода. В събота вятърът от юго-запад ще се усили, а температурите за кратко, но чувствително ще се повишат. В неделя и понеделник обаче ще преобладава облачно време и на места ще превали слаб дъжд, а температурите ще тръгнат надолу. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден от мен!